Нелоялна конкуренция, според мен е, нали, всеки по различен начин си разбира дали е лоялна, нелоялна. Така, в смисъл, това е лошото, че в България тепърва, нали, се променя начина на работа, защото повечето от колегите са свикнали да си работят, както преди 15 години, нали, да си седат по ателетата и клиентите да им се могат... Виждам, че пак звъни телефон. Една секунда само. И извинявам се за прекъсването, но пак по работа. Тръгнах, нали, да ви казвам, нали, относно този вид бизнес, мога вече да го нарека нали, с пълна сила. Нали, тепърва почва да се развива в България, обаче повечето от колегите са свикнали, както преди 10 години, клиентите да им идват на краки и да им се молят да отидат да помогнат. Нали, той, нали, там съответно, когато той има време, вече нещата се променят. Това е хубавото при нас, че почти всичко ние го създаваме. Другите копират от нас, нали? Все пак сме новатори. Това е, че клиента трябва да свикне. Това е аварийна ключарска помощ. Ние се отзоваваме по